Два леки автомобила, Мерцедес и Део, шофирани от жени, са се ударили челно тази сутрин около 7 часа в района на село Долно Съхране. Загиналата на място 57-годишна жена е управлявала Мерцедеса, а водачката на Делото е на 26 години и е откарана в болница с сериозни наранявания, но без опасност за живота, съобщиха от МВР. Според други източници, загиналата е пътувала към Стара Загора, за да занесе лични документи на 16-годишния си внук, който катастрофира с мотоциклета си в Павел Баня. Причините за инцидента се изясняват. Има предположение, че вината за тежката катастрофа е на управлявалата Делото, но експертите тепърва ще установяват. Заради пътното происшествие, временно бе ограничено движението по пътя Казанлък Карлово в района на село Дунавци. Катастрофиралото с мотора 16-годишно момче от Павел Баня, което е в Старозагорската болница професор доктор Стоян Киркович, е с фрактури на двете ръце, на 6 и 7 прещлени комоцио. Има опасност за живота му.